Мъниче. Не искаш ходим на една средновековна крепост. И ще ги пуцаме с лъкови мечове. Ето това колко търсим. Облякахме го, готов е за тръгване. Айде, тръгваме, Пепи. Айде, ходим при баба. Айде. Елче, я погледни нагоре. Мама! Айде, деца, готови ли сте да тръгваме? Айде! Спираме да вземем 2 закуски и тръгваме след минутка. Взехме 3 банички, 4 кифлички с шоколад, ДЗП, 1 айран. Значи се ще остане нещо за после, но да има и за след обеда. Айде, баба! Отиваме да оставим Пепи при баба и продължаваме по пътя към Провадия. Не може сега да бяга. Чакай. Будала, ще се научи кога да иска вечерта си. Дойде да поздрави. Баба, как ти ви, баба? Е ял. Ела ти покажа игра. Маската е станала 2 метра. Вашия приятел Виктор идва. Сложихме на децата къси гащи, защото не е много горещо. Ти искаш къси? Пише крепостович на него. Те разбера. Наско е на ръба, пък другите не се виждат. Видях го и там. Абе, той много шуми, бе. Той е много голям, бе. Чахта! Етко са фърляли, тези деца ги нападали, да умират долу. Да, вижте деца, вижте върху какво сте стъпали, вижте между дъските. Върху какво? Отдолу е пропаст. Деца, я се усмихнете само за секунда. Чакай. Яко! Яко! Тук реалиста. И тук някой кикса. Този град кой беше? Провадия. Това са будили. Да. Стръмно нагоре ще сме, децата се мъчат. Трудно ли е, деца? Да. Спернаско, внимавате, това са тръни всичките неща. Внимавате да не ги докосвате. Нали така? Всеки да вземе по един камък от тука и го слагаме върху пирамидката. Да. И вижте, на всяка пирамидка трябва да слагате камъче. Ей, там има още една пирамидка. Айде да отидем да слагаме и там. Видите ли какво е това? Това се казва зимна маркировка, ето този кол. Когато вали сняг, тази маркировка остава над снега и се вижда. Децата колко обичат да са след природата, не са сприли да бягат. Нон-стоп са някъде напреди. В момента, в който ги свикне и хукват да бягат. Ние това го видяхме за бялото. Става прекъсна. Просто копа. Вижте! Има ли?
Виждам крака, но има кръв! Крак с кръв. Това е кладенец, от тук са вадили вода. Тате, видях крак отрязан с кръв. А вие къде отивате? Приключваме с крепостта Овеч, беше яко. Деца, на вас хареса ли ви горе на Овеч? Много. А беше ли екстремно? Да. Яко! Какво чукате скици? Всички деца са при мен в колата. Има сладоледи! Хайде всеки да взема по един. Решихме, че няма ходим на трите краи, отиваме в парка в Айтос, се разходим на зоопарка и ще направим един пикник, нали деца? Еее! Стигнахме деца! Ура! Излимонихме Валя за едно кафенце. Валя, благодарим. Що не кажа, че взимаш кафета? Казах. Пека. Гънче, мати. Гънче, мама. Потеглихме от нашите, малко се позатътрихме. Искам при баба. Всички искаме при баба, ама си на тренировки. Йоанчо 7,5 на тренировки. И след това вече продължаваме с рутината. Как прави кравата? Рибата? Змията? Овцата? Вълкът? Мечо? И отиваме за малко вкъсна игра. Йоанчо ходи с майка си на тренировки, ние оставаме с Петър. Вече сме в ремонт на детската и завършихме една немалка част, вкарахме терасата, сложихме дограма, сложихме горе корнизи, осветление, два типа осветление, но сложихме тапети, сложихме мокетче и все още имаме само много играчки и кошара. Трябва да ходим в цеха с тати да направим мебелите. Отиваме да проверим лека нощ от нас. Кажи чао, лека нощ. Чао, чао. Направихме опит да преспим Пепе, ама неуспешен. Ето го, звера се събуди и има рана отзаде на главата.